Тук сега да покажем функцията на ST100 на Rhein-Marin Autohelm. AutoTac функцията искам да покажа. Тъй, значи вървим, сега се движим посока на север. Искаме да направим так и да отидем на запад. Поправим първо червеното лъженце. Тук си правим 3 намотки по часовниковата стрелка. Така, оставяме го тук. И след това размотаваме зеленото лъженце. Така. И го приготвяме за пускане. Не го пускаме още. Така, значи искаме да завием на посъпада на ляво. Натискаме червеното копче минус 10 и минус 10, минус 1 заедно. Двете копчета ги натискаме едновременно. Ако го натиснем минус 10, ще отиде 10 градуса наляво. Обаче ако ги натиснем 10, прави 50 градуса, сега е на 350. Трябва на 250 да отиде. Не на 250, ами на колко? На 350 да слезе на 250, значи 100 градуса горе да ще завъртя и ще го направи. Само че няма да има толкова дълга ръка да го направи. Затова го места е тук на това нещо. На другата тук. Защото трябва да изкара изведнъж ръката и да я лашне много нататък, за да направи завоя. Добре, правим така, натискаме двете. Ето това дава рязко и лодката почва да се завърта. Да, рязко надясно, лодката почва да се завърта наляво. Това ще се мине спокойно, ето го минава. А другото, когато вземе да се, почвам да го пускам тук. И когато мине от другата страна, просто трябва да го надвия. Само че тук нещо за... И ето вече караме на запад. Сега е на 250, значи 100 градуса сваля надолу. Проверяваме курса дали не харесва горе-долу, е супер. Стъпал съм на зелено цвет, не да се пуска. И тук натягаме. Да отиде геновата почти до... Трябва 3 намотки да има, не 2. Той може и 4, но по принцип по правило си е 3. И вече, за да я натегна много силно, това е с 2 скорости. Ако върта натам е много лесно. Може да си много слаб в ръцете и пак да се натегнеш. Върта така, много по-трудно на ръката, но набира много по-бързо обира. Някои хора е така правят напред, отзад. И сега геновата ми е почти до вантата. И вързваме, възела е най-обикновен. Правим първо оксо, се нарича на рая, книгите го пише окса, О. Правим едно хикс и още едно О. И това трябва да е достатъчно. Много хора правят 2, 3, 5 намотки, няма смисъл повече. Само оксото би трябвало да държи. След това въженцата си ги подреждаме тук горе, да не ги настъпваме. И другото, тук горе, и си проверяваме курса дали ни харесва по GPS. За да го проверя, аз трябва да си включа навионикса. Интересното е, че при 13 възела вятър правя 5 възела скорост, което е много добре при слаб вятър. Е сега в момента правя около 5 възела. Почти срещу вятъра караме, правя 5 възела скорост, което е супер яко. Така.